Приятели, здравейте! Искам да ви кажа как може в ежедневието да балансираме, да регулираме елемента въздух в нашето тяло, както сега е много, изключително много топлина има навън, изключително топло. Е хубаво да знаем как може да балансираме с едни прости упражнения, с прости движения на нашето тяло и то без усилие, как да регулираме елементите в нашето тяло. Това ще го направим само с ръцете. Как може да регулираме баланса на въздуха в нашето тяло, един вид така да се прохладиме. Днес ще ви дам много прости упражнения за това нещо. Те се намират в пръстите на нашата ръка, в отделните фаланги. Всеки един пръст отговаря за даденото нещо, за даден елемент. Вие знаете, има 5 елемента в нашето тяло. Малкият пръст, или те наречената мудра, отговаря за земния елемент, в нашето тяло. След това имаме третия пръст, който отговаря за водния елемент. След това имаме етер. Това всичко, което е около нас, тази прана, която ни дава жизнената сила, той не случайно се нарича и среден, защото отговаря за справедливостта. След това имаме въздушния елемент в нашето тяло, който се регулира по този начин, и накрая остава водния елемент, така че всеки един в фалангите има огромно значение и смисъл. Примерно в огнения елемент, който е символ и на главата, божествения, има своето значение за логиката в фалангите, за волята на човека и за емоцията. За емоцията, тази част, която може да въздействаме върху нея. Но днес искам да ви покажа кое е упражнението, което може да си правите, за да балансирате въздуха в нашето тяло. И не случайно въздухът пък отговаря с сетивен орган. Въздухът отговаря с нашата кожа. Т.е. когато има вятър, нали, ние го усещаме. Сетивният орган е нашата кожа. Обаче, как може да влияеме върху елемента въздух, въздуха, който е в... Тоест, органа, който влияе най-добре в елемента въздух, това са нашите две ръце. Не случайно днес искам да ви покажа упражнение, с което може да балансирате този въздушен елемент. Така че това се нарича една топка и започваме да хвърляме. Тоест, хващането е действието, което балансира този въздушен елемент. Защо? Защото ръцете отговарят с въздушния елемент за хващането. Не говорим за хвърляне, а говорим за хващането. Ето го упражнението, което може да си го правите. Когато задобреете малко повече, може да го направите с затворени очи. В случая да почнете да дишате, но в този случай, когато аз съм с затворени очи, говоря. Когато напреднете с затворени очи, ще получите ето този ефект, който е изключително важен за балансиране на въздуха в нашето тяло. Естествено, има и други упражнения за баланс на другите елементи. Приятели, когато подредиме тези 5 елемента в нашето тяло, ние винаги ще сме в баланс. Винаги сме в баланс и в хармония. И тогава нашите фаланги и нашите пръсти ще отговарят адекватно за поведението ни. Защото Вселената винаги ни сканира и реагира на това каква подредба има в нас. Нека да подредиме 5 елемента. Днес ви дадох това упражнение. Когато ви е горещо, почнете да хващате с ръцете. Ако искате, може да го играете даже с приятели, познати, партньори, да си подавате тази топка и да продължавате. Можете да си я подхвърляте само с едната ръка, можете да си подхвърляте с двете, но това е упражнението. Успех ви пожелавам. И ми пишете коментари отдолу, когато постигнете някакви резултати, за да може да продължа с тези упражнения, които ще ви помогнат. Те са ми помогнали на мен, така че това исках да ви споделя нещо. Приятели, благодаря ви, че гледате. Иха, супер сте! До нови срещи и другия път ще покажа упражнение за баланс на другите елементи. До скоро! Ани, благодаря ти, на теб. Благодаря ви, че гледате. До скоро, чао!